Здравейте! Вие сте със здравната рубрика на Кариера, а наши гости са доктор Георги Петрешковски и доктор Мариан Димитров, невролози от медицински център Кортекс. С тях ще представим нов физиотерапевтичен метод и приложението му в неврологията. Доктор Петрешковски, какво представлява метода дълбока осцилация? Самата дума осцилация означава трептение или вибриране, тъй като и методиката представлява електростатично поле, което въздейства върху тъканите с сменящ се поляритет, който предизвиква едновременно привличане и след това отпускане на тъканите в дълбочина, при което се постига нещо като ефект на масаж или като трептение на тъканите дори на клетъчно ниво. Като дълбочината на въздействие, която може да бъде достигната, е 8 см, което се води без прецедент до сега за всички физиотерапевтични методи, а има и автори, които описват и по-дълбоко проникване на въздействие до 12 см. Поради мощните комбинирани лечебни ефекти на намаляване на болката, на оттока, на възпалителната реакция, както и това непрекъснато трептение в продължение на няколко минути, провокира тъканите дори на клетъчно ниво сами да ускорят процесите си на самовъзстановяване, както и по-бързичко да се очистят от натрупалите се отпадни продукти на обмяната, на лимфната система, на венозната система, при което се получава едни доста ефективни комбинирани ефекти, които в крайна сметка водят до ускоряване на нормалният оздравителен процес след травма, така също и при различни възпалителни реакции, при различни увреди на периферните нерви, както и при различни козметични дефекти. Другото хубаво при тази методика е, че освен, че тези мощни комбинирани терапевтични ефекти са налични, те могат да бъдат постигнати без да се налага някакво сериозно травмиране или някакво оперативно въздействие върху тъканите, което е голям плюс за методиката. Т.е. дълбоката осцилация е един сравнително безвреден метод и се понася доста добре от организма. Докато трае манипулацията, пациентът изпитва много приятно чувство за триене, за лека вибрация, които са дори с допълнителен релаксиращ ефект върху психиката и въобще върху тонусът. Доктор Димитров, нека да кажем на зрителите, кои са заболяванията в неврологията, които се повлияват от този метод? Едно социално значимо заболяване и по света, и у нас, това е заболяването захарен диабет. Неговите най-коварни усложнения са диабетната полиневропатия и диабетната ангиопатия. Повлияването на тези две усложнения се постига само с 2-3 цикъла от лечение в рамките на една година. Живеейки във времето на компютеризация, една голяма част от населението прекарва пред монитора на компютъра повече от няколко часа дневно, а други и цял ден. Пряко последствие от този напрегнат труд е дисбаланса в шийната мускулатура, който се съпровожда с едно главоболие, което е тежко за лечение с средствата на традиционната медицина. В този смисъл дълбоката осцилация играе роля не само за лечението на този досаден проблем, но и може да се използва и за профилактика на същия. Отличните характеристики на тази методика позволяват нейното приложение при пациенти с заболяването мултиплена склероза. Едно тежко, социално значимо заболяване, водещо до ранна инвалидизация и превръщащо се в медико-социален проблем. С тази апаратна методика успешно се повлияват двигателните, координационните и тазово-резерворните нарушения при болните с мултиплена склероза. Господин Стефанов, какви са механизмите на действие и практическо приложение на метода дълбока осцилация? Чрез дълбоката осцилация се постигат вибрации дълбоко в тъканите от 6 до 8 см, чрез които се подобрява лимфотока, подобрява се циркулацията на кръвообращението и по този начин се постига обезболяващ, противовъзпалителен, трофичен и антифиброзен ефект. Дълбоката осцилация се прилага при различни програми – естетични и лечебни. Тя е с много широк спектър на действие. Това позволява да бъде използвана при много случаи, което ще рече възпалителни процеси, особено травми
в спортен характер, миалгия, артрози, ишиаз, дископатия и други заболявания. Предимство на дълбоката осцилация е, че може да бъде прилагана при случаи, където има остри възпалителни процеси. Това, което другите физикални фактори не могат да бъдат приложени. Както всяка физикална терапия, и при дълбоката осцилация са налице контраиндикации. Те са съответно аритмия на сърцето, поставени песмейкъри, недоизлекувани тромбози, възпалителни остри процеси и други. В заключение можем да кажем следното. В медицински център Кортекс използваме методиката дълбока осцилация при заболявания на периферната нервна система, а те са неврити, плексити, ишиаз, дискова херния, миалгия и други. Дълбоката осцилация може да бъде прилагана като монотерапия, но в същото време и като комплексна терапия с други физикални фактори, като лазер, тенс терапия, квантова терапия, ултразвук и други.